Здравейте, сега ще ви покажа как да отворите кокосов орех, без да използвате някакво сериозно технологично оборудване, без бормашини и други подобни неща. Имах един кокосов орех, който държах вкъщи близо 2 месеца, защото смятах, че ми трябва някаква сериозна техническа подготовка, за да го отворя. А всъщност се оказа, че да отвориш кокосов орех изобщо не е трудно. Всичко, което ви трябва, е нож и кокосовия орех. Аз може да не се справя много бързо, защото моя нож е малко малък и лек. Ако имате по-голям, ще стане по-бързо и по-лесно. Всичко, което трябва да направите, е да обърнете кокосовия орех не от страната, където са трите дупки, а от другата страна. И после с обратната страна на ножа трябва да го ударите и ето вижте как кокосовия орех се напука. И всъщност вече не се щупи точно така, както трябваше, но няма значение. Изсипвате водата в купичката и имате кокосов орех, който после обелвате. Кокосовия орех е типичният пример от природата, как всичко, което изглежда невъзможно, непробиваемо, всъщност има лесен начин да се справите с него, така че винаги, когато имате някаква трудност, сетете се за кокосовия орех и търсете коя е лесната страна на нещата и как можете да се справите с проблема по лесния начин.